Курсус на долната кола. Иван Чаменев. Първа кола от Ивана Ванева. И първа Евгений Андрей Евгений. За най-добре съхтени по филми Александър Жерхитов, Васил Стоянов, Наталия Ялева. И тук, както навсякъде, имаме и най-малък участник. Елена Терезиева, само на 6 месеца. Борис Весов, на 1 година и 3 месеца. Боряна Тонева, на 11 месеца. А най-възрастният участник от квартал Долната Махала е Асен Елчинов, на 80 години. Ръководители са Николай Заков и Борислав Тумбев. Нека посрещам с аплодисменти участниците в старчевата от квартал Долната Махала, квартал Христо Ботев. Вижте само как тежко, тежко пристъпват. Наистина е отдихнато. Наистина е много красиво, много пъстро, много свещо. Защото е старчевата. Всяка година, в той също време, в долна място, в град, в блок. Единствен и неповторим карнавал старчевата. В блок. 1 януари. Първият чул Иван Чаменев и възмите може да се направи след него и останалите чулища, които ще се наредят на това и ще изпълня традиционно ритуал за пазител на традицията. Thank you.
бъдеш първо на това, да бъдеш Евгений. Чашите трябва да направя кръг, за да бъде изпълнен традиционният ритуал с славния смок. Прекрасно.